Нямам нищо против. Живейте, слагайте си го по дупките по всекакъв вариант. Ти си грозна. Точка по въпроса. А между до тебе ще е също щастлив, да викаш. Ами успокой се малко, защото си представяш. Ще бръстат за пари плодите, да вземат 200 лева, утре се правят пари катко долево право плаза, примерно, или там от 33, да друсат като за пари кокошки по кенетите и да дигат крака. Ма къде отиде ти, Уисто, къде живеем, в България, в Европа, бе, човек? Колчо! У живото си всеки мъж трябва да е, да преспал с дебела жена поне един път. Защото казах, че приятел и трябва да се смени пола заради това. Добре дошли в това видео, в което Емо Каменов ще се сблъска с младото поколение момичета и ще опита да разбере защо разсъждават по толкова различен начин от него. Ползвайте промокод IGRACHI5 за 5% отстъпка от Jim Beam. Това за мен е ли? Нещо за ядене сте ми донесли, само вода ми дадохте, бати бедната продукция. Да. Кво сега? Кво сахте? Много ви е малка стаята за 13 момичета, не дай ме лъжиш. Ох, извинявам се. Преди малко ядох преди да дойда. С хартията ли я си приказа? Поне направи дупка да видим кое има от там. Как си ги турал на сед... Седат ли? Стоят ли? Смесено. Здравейте, момичета. Здравейте. Здравей, Емо. А, они ме познават? Не баш. Не баш? Бегло. Що не сте гледали телевизия тогива? Е, за какво да гледам телевизия? А интернет нямате ли? Ще трябва да мислиш преди да гледаш някакви неща в интернет. Е, как така? Нямате интернет и не гледате интернет и не гледате YouTube канал. Не ме разбора. Аз съм те виждала на живо. Ето, имаме едно попадение. От четири една ме е виждала на живо. Виждате ли? Мене ме е страх от тебе. А? Страх ме от тебе. Айде бе. Ма аз не съм опасен. Съмнявам се. Е, са, ако примерно подхождаш като мъж с мъж, може да ти фане страх. По принцип не трябва. Защо трябва да те е страх от Бене? Лошо ли изглеждам? Неприятен ли съм? Да, ти си огромен. Е, това трябва да е предимство за мъжа. Малко е вълка и седемте козлета в момента. Четирите. Да, четирите. Ема, я нямам толкова въздух да дуанем това те да падне, бе, бе. Я си кажете имената, млади невести. Млади ли сте? Стари ли сте? На по колко години сте? Я съм на 43. Давай да си ходим. Еми, айде, беше ми приятно. Приключваме. Бийте, Къмшико. Аз казвам Десислава, приятно ми е. Приятно ми е Десислава, е мил съм аз. Аз съм Крис. На 20 съм, приятно ми е. На 20? Ау. Да. Приятно ми, Криси. Аз съм Даяна и съм на 19. Аз се чувствам стара сред тях и съм на 24. Казвам се Ани. Благодаря ви, момичета, ама вие много сте манинки, бе. Абе, ей, продуцентите, нямаше ли по-големи невести да поканите? Аз съм голям, ама на 20 години може да съм и дъщери, бе, брато. Аз съм от Враца, имам военно обучение. Ма, Враца, де гарга не каца. Това, защото вие сте изели мършата. Да, да, изели сме. Бе, и сто умрел град Враца, това го няма на картата. Вие, че като дават новините, винаги дават само Монтана. Враца го дават края на новините. Монтана, една дискотека даже нема. Е, вие нямате и дискотека там. Не, вие нямате дискотека. Имаме. На 17 септември бях последно. Я нямам спомен с дотогива. Не мога. Ми бил си пиян? Не, не съм бил пиян. Просто не мога върна лентата до тогава. Иначе си стар. Не съм и стар, да ти кажа. Иначе си супер стар. Пожелавам на всички стари, като станат на по 43 години, да изглеждат така като мене. Гледам, май няма да изкарат да си изглеждат като мене, нито мъжете, нито жени. Ще изглеждат по-трагично. Това, защото са били женени твърде дълго. Па и аз съм бил женен, пък. Защото бил правилният човек, сигурно. Не. По-правилно, защото съм получил бели косми. Щом съм се развил, значи не е била правилна. По принцип е така. Ма нямаш толкова бели косми за това. Имаш здрави нерви, по-скоро. Не, защото съм най-хубавата зодия Скорпион заради това. Ужас! Дай да си ходим. Айде! Казах ли ви? От тук ще почнем. Я, така като сте се събрали там четири, коя зодия е? Аз съм Овен. И аз съм Овен. Аз съм Риби. Аз съм Лъв. Леле, майко Риби. Коя каза, че е Риби? Десислава. Ау. Трагедия сте. Вие сте целото съчинение без картинка. Звездите ми го говорят всеки ден. Той мъжете Скорпиони по същия начин. Не, ние сме не се реалисти. Понасяте. Не, ние сме реалисти, пък вие не сте. Да, със сигурност сте реалисти.
Ма те хората, деца от една и съща зодия, не са ни и същи. В смисъл, това е архетип, не е... Да, ми... Само да ви кажа, момичета, за вашите скромни 20 години нямате толкова колко опит, колкото аз. Първо. Да, аз... Затова ви го казвам, нали? Щото не мога да повярвам, че жена на 20 години ще има толкова много опит с хората, с отношението и с характерите. Първо на първо, момичета, вие преди 2 години сте свършили училище до ония ден. Сте били ученички, така че няма как да знаете повече от това, което знам аз. Малко е тъпо да го казвате. До некъде си права, но аз говоря за конкретна зодия, защото познавам от тази зодия и мъже, и жени изключително много. Каквото си го наумът, това за тях е истина. Разбираш, това имам предвид под съчинение и звездите ми го говорят. Добре, въпросът ми е, примерно, ако един лош човек може просто да се извини с това, че е скорпион. Как ти звучи това? Скорпионите по принцип много редко се извиняват. Примерно, правиш нещо лошо или си гъс днес с някакви хора около себе си. Айде да говориме, не да говориш като се едно говориш с някой 20 годишен пиклю, а да говориш срещу човек, който е по-голем от тебе и човек, който си е направил някои неща доста в ама живота, за да има в уважение. Това липсва на днешната младеж. Уважение. Аз показвам примери, добре, не е хубаво. Много, хубав, да. Много по-различни обращения, с които може да накараш човека да ти обясни по-готино, не да се добре ядосва. Значи той като се е държал лошо, зодията му не пречи. Най-много се случва, си го изкараш на човека до тебе. За което после естествено си усещаш грешката и се извиняваш. Поне аз правя така. Не всеки път, но правя. Даяна, с какво се занимаваш? Ами, аз съм крупие в онлайн казино, хостеса, промоутър и аниматор. Еха, много любеници под една диня, бе. Можеш ли да ги носиш всичките? Мога. Трудно. Справиш се? Справям се, да. Няма как. А аниматор къде? Ами, аз съм от Габрово и там съм аниматор. Значи в Габрово си живееш, така ли? Живяла съм, сега живея тук. А, браво. Е, супер. Десислава, ти с какво се занимаваш, бе, Душко? Ами, аз съм асистент менеджер в езиков център, асистентка съм в финансова компания и помагам на студенти, изготвям курсови работи. А ти самата студент ли си? Да. А помагаш на други студенти? Да. От 11 клас. Значи ти си по-напред от твоите студенти? Ми, може да се каже. Е, браво на тебе тогава! Благодаря. Ти ще станеш, то след висше, какво има там? Магистратура и докторантура, професор и ще ходим обан. Ами, аз съм записала още едно висше и без това. Браво на тебе. Е, браво. Е, супер. Е такива да бе повечето млади ора. А другото момичка се казваше? Ани съм. Ани, ти с какво се занимаваш, бе, душа? Ами, откъде да почна? По принцип съм завършила народна певица. Де факто завършвам тон режисура и сега съм тон режисьор на много места. Иначе се занимавам с деца и преподавам народно пеене от време на време. И общо взето това. Тон режисьор, какво беше тон режисьор? Занимавам се с звук и качеството на звука. А, добре, сега вече ми стана ясно. Понеже аз съм от Монтана и не разбирам. Айде народно нещо изпей! Провикна си е Никола, провикнал си е Николчо, изкарвай га ногове, да вашите га но нашите. Знаеш ли коя е тази песен? Знаме, та моля да не знам. Браво! Чекай, браво! Другото бобиче, кое беше? Ми най-общо съм художник, завърших метал обработка. Като цяло скулптура, рисуване, в смисъл всички... Работиш с ръцете си? Да, генерално работя с ръцете си. А OnlyFans имаш ли? Не, нямам OnlyFans. Е, мамка му, другия път намерете некоя да има OnlyFans, бе, братко, бе! Къде ги намерихте такива нормални, бе? Ние сме задръстени. Тие задръстеняци, къде ми ги доведете тука? Трябваше да доведете некоя, къде има OnlyFans, къде се барабуска нагоре надоле за 3 лева и 50 стотинки да си купи чанта Ментел и Вютон, примерно. Вие сте ми довели тука някакви с по 5 висши образования, нямат Луи Вютон, нямат нищо, гледай ги какви са зубърки. За какво сте ми ги довели такива тия? Тука не са в модата, не са в час.
Доведете някакви момичета, къде са в час, да имат тони фест, да спат на поразия, да правят ски по моловете и по задните такова седалки на колите по мерцедесите. Какво сте ми довели тия тука зубърки? Къде имат бъдеще? Доведете ми такива, къде не имат бъдеще? Тия знаят какво сакат. Доведете ми уния, къде не знаят, уния знаят само да се... Ще бръстат за пари плъдите, да вземат 200 лева, утре се парят парикатко доле от Павло Плаза, примерно, или там от 33, да трусат като заспали кокошки по кенетите и да дигат краката и да ги снимат по лицензи да се по тикток да се прат на голямата работа, коли. Вие сте довели, слезни момичка, къде ги избрахте от толкова много некадърен материал в България, слезни те избрахте. Не очаквах да сте избрали свестни жени. Като сте толкова свестни момичета, как си представяте човека до вас? Аз това го мисля последната една седмица, ама си мисля за такова ама като... Ама само последната една седмица? Повече го мисля последната една седмица. Точно не сега, но като стана на 50, примерно. Много би ми се щяло, като се прибера мъжа ми да не седи пред телевизора, ми да е обсипан с академични трудове или да прави някакви неща по къщата. Това са две неща, дето би ми било изключително приятно да съм по-стара. Да, супер. Само, че това може би ще се случи, ако си родена 1970 година. И сега да си та ценност, къде имаш и тази мечта, просто си я снимай некъде на някаква картинка, качи си я рамка и си я гледай и на 50 години като станеш. Няма такъв мъж да намериш. Какво значи няма? Има мъже с интереси. Да, бе, то техния интерес на 50 години. Искаш ли ти кажа какъв ще бъде? Ще има академични образования да ходи некъде да дига чужди поли. Нали се сещаш, че след 30 години такива мъже въобще няма да има, при налично, че знаеш твоя набор. Момчета какво представляват сега? Да, обаче има единици, винаги има изключения. И много добре знаеш, че винаги има изключения във всяко едно поколение. Надявай се да си късметлинка. Надявам се. Това е всичко, което мога да направя. Пожелавам ти успех, ама според мене няма къде да стане. То хубаво де. По принцип, евала за мечтата, къде ти имаш. Евала? Ама дайте нещо реално да кажете другите, вие другите момиченца. Аз си го искам да е малко балканец, такъв да си типичен. До някаква степен това са ми предпочитанията. Да се държи нормално, да е адекватен, да не е като залудницата и да е лоялен към мен, да може да възпита децата ми по правилен начин. Момчета, пави казвам, грешка сте направили, че сте довели момичета с бъдеще и с мисъл. Трябваше да ми доведете момичета, къде нямат смисъл от този живот. Казвам ви го честно, тие си останат действени до края на живота си. Ако се не разкрепостат малко и не почват да мислят като уния проститутките, няма да стане нищо, казвам ви го да си знаят, пълни ако искат да ми се сърдат. Такива като тех, които имат бъдеще, евала, и имат за какво да мислят и мечтат, те в целия си живот ще играят с Гошо Гумения с батериите. Само ще сменяват Гошо Гумения през 1-2 месеца, защото то ще се повреди от влагата и така нататък, и ще купуваме по-големи батерии или направо с зарядно контакта. Мъжете търсят прости пи***ки. Така е. Да. Това, че генерализираш нещо, не ми харесва. Не ти харесва, че говоря така за мъжете? Да, говориш за всички под един общ знаменател. Това не ме кефи. Еми не те кефи, душицо, пак ти го казвам. Казвам го от опита и от скромните си 43 години. Всеки човек живее различен живот. Ами този живот, който го живее аз, пожелавам да го живееш ти. И един ден ще сетиш и ще кажеш, имаш един, правихме едно интервю, прав беше. Много от вашите приятелки и наборки, дори малко по-големи от вас, не мислят така. Искат всичко сега на момента да притежават. Искат лъскав, скъп живот да ходят на Малдивите всеки ден или там на Бали. И ти можеш да си осигуриш скъп и луксозен живот. Мога да кажа, че вече имам опит с един брак и това не ми е попречило да си завърша и образование и всичко и да не стана кифла. Да, провален брак. Вижте сега, момичета, има нещо, което не съм, може би, аз го казвам за всички момичета, но не всички момичета могат да живеят този живот. От всеко дръво свирка не става, нали? Знаете тази приказка. Така е. Може да много тъпо и нескромно да звучи, обаче човек вижда с очите и трябва да има да види какво идва от среща, за да знае това ще стане ли тази свирка или няма да стане, разбирате ли? Сега не може... Как да се израза да не бъда груб? Не може...
Кажи го. Пикам ти, вика, на вътрешната красота, ма ти си грозна, ма. Не е ли така? Дай си кажеме какво си е. Не е ли така, бе, братко? Ама красотата... Красотата е важна. Не го подценявайте. За това го казвам. Нали, да не, и хората, които ни гледат, не искам никой да се обижда, но всеки човек харесва с очите си. Като отидеш в магазина, ще си купиш вафличката, която е по-цветна. Нема да си купиш тая, къде няма нищо нарисувано на нея. Ще си купиш тая, която е по-цветна и нашарена, защото си помислиш, че е готина и е вкусна. А тя мога да буклук. Каква вътрешна красота, ма? Ти си грозна. Точка по въпроса. С две думи. Какво толкова има да го казваме, да го криеме и да се правиме, ама вътрешна красота, ама пи майни. Абе, пика майна. Ти ако си любов, си любов. Кой те аресва, те аресва. Като си грозен, си грозен. Точка. Ама красотата не е в джуките, циците, краката. Ние не говорим за изкуствената красота, да си сложиш цици, джуки, гъс, скули, коса. Ние говорим за тази красота, която Господ те е дарил с нея. Така както си се родил, както майката и бащата са те направили, как са те отгледали. За тази красота говорим. А вие, като стана въпрос, имате хубави мечти, това, онова, ама имате ли цици, мици, гъзове, това, онова? Сложени, изкуствени работи? Не, нали стигнахме до заключение, че сме смотани. Чакай сега, ти що казваш, че сте смотани? Ми смотани? Ама, просто това беше линията на мисълта ти през цялото време. Просто го допълвам. Защо да имаме цици, като всичко друго не е на лице? Еми точно това казвам, защото масата момичета в България искат да бъдат точно такива. Пък вие сте... Ева, аз може да го казвам така с насмешка, но ви правя евала. Не ви обиждам, аз ви правя евала за това нещо. Не, виж сега, аз, например, имам мигли и съм си слагала хиалурон преди година и половина. Нема лошо. Нема лошо това, Сан. Малко да дигнеш нивото на джуките не е лошо. Ами аз имам веждички. Супер! Микроблейдинг. Супер. И си ги направих за просто, за да мога да изляза без грим и с вежди, защото аз преди нямах вежди. А, така. И бях страшна. Вече ли? Аз имам само татуировки, защото реших, че по-малко боли от това да си направя джуки. Не знам, аз нищо нямам, само една татуировка. Нищо повече. А харесвате ли мъже с татуировки? Ох, леле! Това не е характеристика на човека особена. Питам. Еми, то зависи как му стоят. Да, да. Ако е някой... Да, зависи дали са часовници, гълъби, кръстове или е нещо различно. Е, часовници, гълъби и кръстове. Wait a minute! Кръстове не, ама и там какво имаш и рози. Това направо му да се обърне, си разтвори бузите, да му го на**па и да си врави. Ми, аз имам розичка, ама мисля, че още съм жена. Жени, ама ти си жена. Първата ми татуировка 98 година. Вие тогава сте били на таткови в инструмента. Аз да питам, като че гледаме татуировки, моля да ги пипаме? Пипайте, бе. Ау. Ама само тия, които се виждат. Добре, минаваме към следващия кръг, момичета. Благодаря ви за искрените отговори. Надявам се, че не съм ви обидил. Е, сега вече е по-друго, като манате това... такова картон тук, че ми смиташ. Коя сега, коя? Чеки, че аз съм Крис. Чет. Ти си? Даяна. Даяна? Аз съм Деси. Деси и? Аз съм от Враца. От ти от Враца как беше? Ани. Ани, а, добре. Няма да пада запомним имената, я много трудно помним. Аз това ти казах, че съм от Враца, ще е по-лесно. Добре, бе. Вие сте убави момичета, пък не ми мязате на такива читанки, какви се изкарахте. Саша, не искаш дипломите, усещаш? Да, бе, ще ви искам, да, аз не съм тук професор. Ти какво си учил? Да, аз съм учил икономически техникум. Нещо си беше, забрал. Нещо със смета не е било. Не. То беше една, не беше икономика. Забрах. Бех останал, трябваше да повтарам 8-ми клас. И баща ми отиде да плати на учителите, да ме познаха и беше 13 септември и имаше приятел в икономическия техникум. Учител отиде, говори с него, една паралелка трябвах да допълнат и ме взимаха мене. Всека година бях на поправителен, се пех при директора. Сега! Сигаде! Са, не мога да се говорят такива работи тук, значи обиждаме децата ли? Те могат да ми бъдат дъщери на мене. Само да кажа, че като излезнах от казармата, не знам, знаете ли какво е казарма. Аз съм бил войник една година, 99-та година съм бил в казармата. Тогава съм родена. Тогава, като излезнах, преди да излезна, си намерих едно гадже и щеше се женим с нея, беше малко бременна. Е, па той има ли малко бременна? Представи, ако бехме остали детето, ние се разбрахме, нали, да не се жениме на втория месец, да го махнем детето. В смисъл,
Сега на 20 години дете да гледам. Та сега щеше дъщеря ми, примерно, да е на... Или жена ми щеше да е на 23 или на 22 години. Визуално всичките са хубави. Стават си. Да. Пак ви казвам, процент е следващия път, намерете някой по-големи. Това за деца на по 20 години. Кажете да доведем майките си, тета мъж ще стават. Ти с... Вие искате да ме сравнявате с Соня, с Сашо тъпото ли? С мамин Сашко. Значи аз ако влезна от това предаване, казвам ти, че тия там ем ще ги бим, ем ще ги разведем, ем ще трябва да има такива момичета, къде да чекат, нали, да се свъртат, защото някои ще бъдат изгонени, изритани и ще искам да се попълни бройката наново. Вашето мнение за това предаване? Ами, всеки път, като някой ми говори за Ергена, си представям как сме на Мегдана на селото и гледаме по средата какво се случва. Аз нямам толкова мозъчни клетки загубени, да, съжалявам. Това е много време, много изгубено време според мен. Ние, вие го виждате по друг начин, но... Ма аз надявам това да е просто някакъв персонаж, който играят. Да, да. Не е възможно да има такива момичета. Не е възможно. Не. Аз не познавам. Не, грешка си, моето момиче. Това е на база избор. Искам да питам нещо. Питай. Моли да сложа моята ръка върху твоята, да видим каква е разликата. Айде, заповядай. Я вижте разликата. Аз всъщност имам попълнена анкета за Ергена. Слушайте, момичета, казах ви преди малко. Трябва малко да промените нещо във вас, за да станат нещата. Иначе с този къл и с тия изисквания, къде имате и с тия желания, супер. Ама ще трябва да карате малко, нали, по-насухо от към мъже. Трябва да има някой да ги таралянка. На 20 години, ако няма, ти кога ще... Има една приказка. На времето, като ти я сакаха, я сега давам, а оно па никой я не ще. Да не стане така. Всеки човек си намира похлупачето в някакъв момент. Гарненцето похлупачето. Докъде го намериш, бая сълзи ще изревеш, да ти кажа. И бая ще се промени цвета на косата даже. И видите ли се с мъж с 20 години? Не, ако си с 20 години по-голям човек от тебе, искаш или не искаш, ти си по-ниско от него само за... Ма така ли, че жената е по-ниско от мъжа? Да. Стига с тая еманципация. Винаги. Какво? Да ми стига с тая еманципация. Мъжа си е мъж. Това е много хубаво, където го казвате. Мъжа си е обаче, мъж. Стига с тая еманципация. Тази тема винаги е под мъжа. Много ме кефи, че фанаха тази тема. Супер тема. Ами аз съм против феминизма. И аз съм против. Чехли. Да, искам да съм чехла. Искам да съм чехла, какво да правя, да. Те няма да са чехли, бъди сигурна. По-скоро, че ти ще останеш сама, отколкото те ще бъдат чехли. Аз няма да остана сама. Няма да намериш мъж, който ще да го приеме жена, това. Ще намериш приятелка. Аз предпочитам да съм сама, отколкото да съм роб. Какво за тебе думата да бъдеш роб на мъжа? Обясни ми ти твоето виждане, какво означава. Наистина, първата асоциация, която получих, са Близкия изток. Ма къде отиде ти у изтока, ние живеем? Ти ме питаш, не ми викай, казвам ти първата си асоциация. Няма как да стане. Малката, успокой се. Малко се успокои, разговаряш с някой приятел отвън. Знаеш ли, ако трябва да говорим в рамката на това да си роб на мъжа си в България, то е той да си бърка в гащите по цял ден, да пие ракия, да гледа телевизия и да не прави нищо. Това не е да си роб на мъжа си. Грешна представа за това. Просто си избрала погрешния мъж. Чакайте, абе питате ли какво си представам и ви отговарям? Спрете, чакайте. То може всичко това, къде го казва, да... или идва от... Тя няма да го каже, защото го не е видяла или не е го изпитала. Добре, това, което ще кажа, за да мога да сложа една точка на цялата тема, че за мен е много по-интимно е да сте равни. В момента любов няма, ако не знаеш. Има само его и състезания. Хора около мен са прекрасни и затова виждам любов всеки ден. Аз не мога да слушам повече. При мен е така. Жената си направи манджичката, седнеме си, апнеме си, пинеме си, ударя една прохосмокачка, аз си гледам телевизия. Това, когато е цял живот, това е неравно. Окей, ти си имаш традиционните виждания, затова аз имам други. Затова пак ти казах, че няма да намериш... Дано, но няма да намериш човек такъв с такива разбирания за цял живот. Аз вече съм намирала. Значи това некъв льолю. Не е льолю. Не е льолю, а пълен. Доведи ми го да му плювна в очите, да му кажа, брат ми, иди си, удържи п***ката и си я направи на п***ка. Значи ти, след като имаш мъж, вие има говорене. Той като се прибере, ти като се прибереш, той може да извади това нещо да се случи, да ти помогне 10%, другите ти и така.
Разбираш, добре, но да. Не е да ми казваш, ние се въртиме на ротационен принцип. Една седмица аз ще дигам краката, друга седмица ти ще дигаш краката. Нали, не, малко... да си представям това. Не, представям си... Не... И ти искам да ми кажеш, че ще си щастлива, ако си повече от мъжа си, че си по-успешна, по-богата. Никога няма да е, ти си представяш някаква... А мъжа до тебе ще е също щастлив, да ми кажеш. Ами успокой се малко, защото си представяш. Представяш си дива феминистка, а аз съм друг човек. Аз не съм представята за феминистка в главата ти. Това, което казваш, че... Защото говориш през мен. Не чуваш отговора ми. Преди да тръгнете да говорите каквото и да било, всяка една жена харесва мъжа, да е мъж, не харесва килионовци. Да. Един мъж трябва да бъде див, да псува, да се кара, да вика, да обича, да носи жена си на ръце. Същото време, как може да я носи на ръце, така да й каже, не си права да мъпва майката и да й се скара, разбираш? И тя да може да го понесе. И това е мъж и когато каже, това ще направиме, защото така трябва да бъде и тръгват да го правят двамата. Разбираш, това е мъж. Ти си на контра, казваш, че той трябва да бъде льолю. Не, не казвам това, казвам, че той... Жените харесват мъжа да е лош. Никой не харесва мъж пука. Не, казвам ти, че аз не мисля, че са адекватни социалните конструкти. Не мисля, че трябва да седим точно в... Разбира така се. Така е, но случая всеки го прави това нещо. Не е нужно да се казва. Последните години почнаха да се появяват някакви супер американски, европейски тъпизми. И ако имаме текст за пример, че тия там са подвластни на жените си, и искаме ние да бъдем по същия начин и вие, жените, се възползвате от това като едно прословуто движение в Америка, Митули ли беше, какво беше на майка б***та. Тя искала да стане, разбираш, и супер известната тъпа актриса и си я дала б***та на оня б***та. Ей, оня я направил и после след 20 години тя станала супер известната след 10 години. Се сетила, че му дала да го да е. И му води дело. Е, на ти, за какво си дава б***та? Нали си я дава да станеш известна? Па сега ревеш, то си... Еми, ако не си беше дал с сервитьорка на там на Родео Драйв, примерно. Еми, не е ли така? Не съм ли прав? Дай си говорим какво си е. Нито Европа е с в час, нито Америка. Не знам дали сте ходили... Е, ти ходи с блондинката. Ти, не ме, ти, аз къде съм ходил, ти не си ходила. Седи мирна. Не е това, което си мислите. В момента, в който кажеш, че единият по другия, аз не вярвам в това. Вярвай, Господ е казал, че човек може да вярва в каквото си поиска. Да, вярвам в концепцията за Господ. Според тебе е концепция. Да. Това, което говори цял свят и се водят такива войни, и се водили такива войни, още си малка, за да можеш да ги говориш тези неща. Имаш много път да извървиш, докато стигнеш до... Ти не ме слушаш, ти си слагаш някакви заключения и дори не ме и слушваш. Какво мислите да дойте полове? О, не! Стига! Има ли трети пол? Има, да. Този, който казах за днанение, приятел, иде да се пострижа отдоле, да се промени пола, да стане от мъж-жена. Нали, шегувам се с това, че си имала такъв приятел, който... Нали ти казва, че си имала приятел, който той готвил, прал, чистил там и така го разбирам аз, може би. Нали, затова казвам, че този мъж не е бил истинското определение за мъж. Да, не е в балканското традиционно определение за мъж, окей, това е. Имаше Евровизия, ако сте гледали. Ох, тя не. Беше нещо страшно. Харесва ли ви? Не. Ако ви е харесало човека, който спечели и хората, които пяха там, по-добре България никога да не ходи на Евровизия. То затова Господ отгоре камъня ще фръга и ще трепе всичко наред. Е, аз не искам моето дете и бъдещите ми деца, които ще са, да растат в такава Европа, като тази от Евровизия. Има ли плюс-сайз модели? Дебеличките ли? Да. Ох, мазнички, ох, ей, виж са, трябва да фърлиш малко брашънце преди това да ги тупнеш. И така, нали, ама са... У живото си всеки мъж трябва да преспал с дебела жена поне един път. Бех гледал в YouTube 2-3 серии, ама те направо се помислиха, че са... Шарън Стоун. LCBD общество ли са, какви са там? Нямам нищо против. Живейте, слагайте си го по дупките по всекакъв вариант. Ние сме малцинство, трябва да ни уважавате. А мнозинството, що не го уважават? Остана сега да ни питат за циганите и сме приключили дебат. Брачените, те са най-важната артерия в България. Не са ли?
И нямаше да има парламент, защото нямаше да съберат гласове. Не е така. И те стана много умни там, не сакат вече по 50 ля. И они почнаха да се изхитрят. Има си, виж са, има си и, нали, ако говорим за братчедето, има си и цигани, и цигани, както има и българи, и българи, нали? Сега това да си го казваме какво си е. Аз съм от малък град, Монтана, и съм учил с много братовчери. Обаче, казвам ти, всичките са били и до ден днешен са пичове. Не мога да кажа, тия са краци, лъжци, бездомници и така нататък. Напротив, хората са работяги, семейства и, не, и, като, и колко пъти съм ходил в тях на гости, толкова пъти съм изкарал много по-добре, отколкото съм ходил на друг на гости. Много са си готини, но това са малък процент. Те са малки, аз ви казах, те са малки. Аз харесвам техния ентусиазъм, че имат мечти. Е, евала, защото малко момичета мислят по този начин и особено на техната възраст. Кой? Тя. Тя, защото се карахме с нея, да? Защото казах, че приятел и трябва да се смени пола заради това. Готини са всичките. Взимам ги всичките. Готини са. Да са живи и здрави. Пожелавам им наистина да са много успешни в живота и да си намерят по някой готин пич, да не е приятелка. Важно да отбележим, да бъде мъж, а не приятелка. На тебе най-вече ще го пожелавам. Както се казва, потамо да мирише на мъж. Айде да сте живи и здрави!